Това става падна. Пора без на телефона. Проведен е експеримент за изследване на паметта. Показва се запис на кола, движи по междуградски път. На записа няма склад. След това на човека се дават въпроси, половината ги питат колко бързо се движи колата, когато мина покрай склада. Другата половина не се задава този въпрос. По-късно всеки е попитан, имаше ли склад във филма? Значи, гледат филмче, там няма склад. Половината ги питат колко бързо се движи колата, като мина склада. На другата половина не ги питат. И после ги питат, имаш ли склад? Изобщо. 17% от тези, които са ги питали въпроса първи, дали колко бързо мина колата покрай склада, казват да, а от другите само 3%. Значи, като ги питат, първи въпрос. Колко бързо движеше колата покрай склада, отговарят повече хора отговарят, че има склад, всъщност няма. Питат, каква е вероятността случайно избран участник в експеримента да отговори положително? Малко. Защото е 10%. Така, сега, да запишем какво е. Значи. Няма това на базата на проучванията. Имаме... Може да кажем, въпрос едно, как? Question едно. Зададен е въпрос едно. Зададен е въпрос едно. Много просто се чава на него. Две. Зададен е въпрос две. Значи. Зададен е въпрос. Какъв беше въпросът? Добре. На първо условие зададен е въпроса, второ условие зададен е въпроса за склада. Това е въпрос едно, човек. Добре, зададен е въпрос едно, второ условие не е зададен въпрос едно. Това е отрицание, няма смисъл. Второ условие зададени си двата въпроса. Зададен е си два въпроса. Не знам какво ще трябва. Чай. Значи, вероятността имаме отговор да. Y ще е отговор да. От yes. Отговор да. Значи, вероятността, това трябва да е въпрос да. Защото не на всички е зададен въпрос. Ако двата, трябва да е отделно втори въпрос, защото на някой само първи. Първият въпрос се задава само на него, а вторият се задава на двата. И да, не можете. Значи, каква е вероятността човек да отговори правилно, като му е зададен, като му са му зададени двата въпроса? Хайде, по едно и по две. Кажем. Тая вероятност е 17%. 17%. Това не е да. Значи, отговаря с да, ако са му зададени двата въпроса. При условие, че са му зададени двата въпроса. А вероятността да каже да, когато му е зададен само втория въпрос, е 300. Това какво беше? Това трябва да е формула за пълна вероятност. Какво се приема? Каква е вероятността случайно избран участник в експеримента да отговори положително? Значи, вероятността да отговори положително случайно избран. Така, имаме. Това трябва да го напиша. П. Вероятността да е зададен първия въпрос е еднаква. Нали така? Що? Защото наполовината само е зададен първи въпрос. Q2 е едно, в смисъл, на всички се зададен. Така. И сега, това е какво работа. Трябва да си припомним задачата с пироните. Имахме една кутия, имахме две кутии, във всяка кутия имаше различен брой
къси дълги перони. И какво правихме там? Това е вероятността. Да кажем yes, да кажем да. Ако ни е зададен първия въпрос и втория въпрос на практика, плюс по вероятността да е създаден и двата, като де-факто това е една втора пак. Те са независими. Няма смисъл, те са независими. Това нещо е тия графи множени. То трябваше да доказваме, че са независими, няма да бъде. Кое? Това е формулата. За пълна вероятност. С пироните правихме също. Виж, да изберем, да кажем да на случайен въпрос е пътите, в които питаме двата въпроса, по вероятността да отговорим с да, когато са зададени двата въпроса, плюс вероятността, когато е зададен втория въпрос, в случаите, това означава случаите, в които зададен втория въпрос, да отговорим тогава да. Това е на практика. Нека да я запишем, ще видим, ще кажа пак какво е и ще го повторим. Така. Това е работа. Добре, ай пак ще го обясня и тогава ще запишем числата. Да се надявам, поне повече се надявам, че се го разбере начин. Вероятността да отговорим да, ако е случайно избран човека, не се знае дали сме колко въпроса му задавали, вероятността човек, на който зададен двата въпроса, да каже да, по вероятността да му зададен двата въпроса. Изобщо на този човек да му се зададе. Плюс вероятността човек да каже да, ако само втория въпрос му е зададен, по вероятността да му е зададен въпроса. Може би някакъв лайв пример ще е по-добре, но в момента... Няма да има върху нещо друго. Да, сега. Няма върху нещо. Защото умножаваме по вероятността, тя ни намаля събитието. Вероятността да се случи нещо. Тя ни дели един вид, защото е по-малко от едно винаги. Добре, имаме 17 стопни по една втора. Плюс 3 и отговор на края няма да излезе. Да, защото се осложнява живота. Не, аз да се осложнявам живота, смисъл аз не разбирам, защото да осложнявам. Къде се бъркам? Осложняваш го, защото не си правиш правилно условията. Как мислиш според теб неща да знам? И добре, значи, зададен е втори въпрос, се случва винаги. Следователно, това може да си го изтриш. Това? Да, точно това. И какво да напишем? И вместо напишеш по 2, може да напишеш по 1 черта и него да използваш. Зададен е... Не е зададен първи въпрос. Да, точно това. Добре. И имаш това случая. Зададен е една втора. Не е зададен една втора. Прав си. И си продади, нали се получава пак същата форма, само че ще излезе правилно сметката. Да, така е. Си прав. Това ми пречи. Така. Това е така, нали така? Това е така. Ти нали поне си следиш? Така. Едно черта. Така излиза. Сега трябва да го обяснам пак, защото се провали първия път.
Ако искаш, че не искаш да запробваш. Не знам, твоя си идеята, да ти го правим. Вземи го обясни направо. Идеята е на една втора им е зададен първи въпрос. Да, ти си прав, само обясни. И нали, на хората, на които са зададени първи въпрос, отговарят 17%, че има склад. Да. На тези, на които не им е зададен първи въпрос, само 3 отговарят. И като правим за пресмятането на колко хора са отговорили да, независимо дали са ми зададени въпрос, нали, правим за не тези, които са отговорили създаден първи, когато им е зададен първи въпрос, по шанса да им е зададен първи въпрос. И те, които са отговорили да, когато не им е зададен първи въпрос, по шанса да не им е зададен първи въпрос. Разбрали са по-добре сега? Да, ама то не беше ли същите преди? Не, защото аз там изтървах едната втора. И като записах с цифри, видях. Ако реши зададен им е втори въпрос, което се случва винаги, обаче ти по формата... Трябваше да им е зададен първи въпрос. Тогава ще стане. Да. И ще да излишно две изобщо. То се е излишно. То там не трябваше две. Каквото сега трябваше да има... Трябваше да има кое едно отрицание и две. Ма две е излишно, наистина е излишно. И това нещо се получава 20 стотни по една втора, което са 10 стотни, което е 10%. 10% бих казали, да, ако изберем случайни хора, изберем достатъчно много случайни хора. Но съм винаги на това нещо, че ако избереш един, или ще е 17, или ще е 3. Ако избереш двама, може да е 34, 20, 17, 3. Стая. Добре. Разбрахте ли го? Да. Такъв. Ако отговори да случайният човек, независимо ли от задаването на първия въпрос, отговора, ако е случайен човека, отговора му зависи ли от това дали е зададен първия въпрос? Да ви прочета ли условието? Пак. Значи ти, които са зададени, да, трябва да зависи. Не трябва да зависи. Трябва ли не трябва? Кажете защо. Според мен трябва. Добре. Точно Пак ще го прочета още един път да обмислите всичко. Значи, до сега решавахме каква е вероятността случайно избран участник в експеримента да отговори положително. Такъв отговор независим ли е от задаването на първия въпрос? Според мен е зависим. Той е зависим. Защо е зависим? Такъв отговор независим ли е? Не, зависим. Защото тези, които им е зададе първия въпрос, отговора е с различна вероятност. Да, е с различна вероятност от тези, на които ни е зададен. Зависите ли е зададен първи въпрос, защото вероятността да отговориш с да е различна. Да. Човек. Ама вероятността. Добре, чакай, може да го запишем с формулата. Може да го запишем с формулата. Питат да. Дали? Това е вероятността случайно избран участник такъв отговор, независимо от задаването на първия въпрос. Значи, Q1 дали е независимо с... Това ли е? Дали да зададеш първи въпрос има зависимост с това да отговориш с да и да ти е зададен първи въпрос. Добре, може би аз не се значи. Не, е това отговор. Ето сега да го изчислихме, дали е независимо с кое. Аз мисля. Значи, първо. Не, и аз така смисъл. Може би такъв лошина. Такъв отговор означава да... Такъв отговор означава случайно избран участник в експеримент. Това е случайно избран. Случайно избран. Зависи ли това нещо от задаването на първия въпрос? Зависи ли отговора на
случайно избран от това дали му е зададен първи въпрос. Ако му е зададен първи въпрос, ако сме в този случай, когато му е зададен, това нещо става 17. А когато не му е зададен, това нещо е 3. Значи зависи дали е зададен първи въпрос. Няма формула. Опитвам се от това нещо трябва да направим на P по 1 P така случайно избран дали е равно на P от случайно избран и да от случайно избран. Значи пак. Тази формула трябва да проверим. На практика. Това ни казват. В смисъл, кажете ми това дали е вярно или не е вярно, дали зависимо или не са. Това колко е? А това е вероятността да зададем въпрос по вероятността случайно избран да каже да. Това колко беше? Това колко беше? Една десета. Значи това е една 20. Лявата страна е една 20. Какъв е шанса да питаме първи въпрос и да питаме случайно избран човек и отговорът да му е да. Значи това трябва да се върне, това означава, че Y при кое едно. Защото трябва да се падне. Трябва случайно избрания човек. Случайно избрания човек. Да, на случайно избран човек, случайно избран. Сечението му за да зададе по едно. Значи случайно избрания човек, за да сме сечението, трябва да му е зададено по едно. Нали? В смисъл, така съм сказал. Аз може да го кажа. И също като долу тази формулата, където те казах. Добре, Да се отговори да, при условие, че ако задавам първи въпрос, демек е това P от Y, при условие по един. Това нали? Да. Дали е равно на P от Y? P от Y е това последното, което ще си. Е това долу. Това ли? Да. Точно до тук ще стигна. Смисъл. Това нещо, сечението на тези две неща е когато... Смисъл. Случайно избран човек е или му е зададено по едно, или не му е зададено по едно. За да имаме сечение, трябва да изберем тази част, на която е зададено по едно. И тогава това нещо, което става е вероятността да отговориш да, а когато ти е зададено. Това казвате, нали? Това е 17-100. Което не е вярно. Щом не са независими, са зависими. Значи такъв отговор независим ли от задаването на първия въпрос? Не е независим, зависим. Има ли някакви съмнения относно тази задача, защото пак има малко майндфък? Вие си кажи кое те обърква. Добре, откъде почва да допиш нишката? На формулката или на тази формулка, заместим ясно ли? Тук. Там дето ги правиш ти неща, там с игри. Това е директно формула. Това нещо. Това е директно формула. Значи тази формулка я използвахме с пироните. Сега, замесването, това нещо не ти е ясно и формулата. Не. Тата пита къде е. Тая формулка, замесването с цифричките или самото построяване на равенството. Това не ти е. Дясното. Долното дело. Не, това е нещо. Да, със съмнително. Добре. Значи, имаме да пресечем две множества. Едното е хората, на които сме зададени първи въпрос, и
Другото е хората, които са отговорили да, обаче да не забравяме за малко какво са отговорили хората, защото това е множество от хора. Отговорът им е подно. Добре, тези хора, които са отговорили да, това са случайни хора. Случайните хора. Те, които са отговорили да, са някаква част от тях, не? Те са под множество. А това е едно друго множество. Хората, които не зададем първи въпрос. За да пресечем тези случайни хора, с тези, които не зададем първи въпрос, трябва от тук да останат всички хора, които не зададем първи въпрос. Нали така? Това ще е сечение. От случайните хора вземе само тези, на които не зададем първи въпрос. Това е ясно ли? Това е естествено някакво. Избираме с тези, на които не зададем първи въпрос. И в тях виждаме колко са отговорили да. Което ще са 11%, тук ще 3%. Това загрява ли? Така. Слабо. Ама как да играем? Хора, вие другите. Може ли сте? Честно за рулетъка. Камъчо. Да. Той ще излезе, те знае да разбираш. Той вече играе телефон, не мога да се случи. Добре си, не знам. Някой има ли идея как да го обясним колко на нещо? Хайде всички завеси. Няма ти да обясни. Прегледай си записите. Не, знаеш какво? Може да се върнеш към задачата с чуковете. А то не е това. То е независимост. Нататък пак ще излезе, предполагам. Ще имаш още шансове да го разбереш. Ма дай да се движим напред, че сега ще дойде пак някой. Май следващата задача е по-лесна. Следващата да занимаваща. Не, нашата изненадаща с принтерите, това е скръвта. А скръвта е яка и мисля, че е формула на Бейс. Така. Платен донор. Значи, вероятността дадена банк кръв да е дарен платен донор е 2/3. Ако донор е бил платен, вероятността да е заразена е някаква, а ако не е платен, е някаква. Това е вероятността случайно избрана банка да е заразена. Сега почваме да пишем. Платен донор. Ай ще покръстим с няма да се точно с обещаника в П. Е платен. Циганите чакат пред болниците. Пелта. Вероятността да е платен е 2/3. Това не е бейс, това е също. Това е по-много. Така. Да е заразена. Б ще е заразена. С хепатит. Заразена. Б не е заразена. Значи. Ако донор е бил платен, вероятността да е заразена е някаква. Значи. Така. Не. Ако е платена, думат, че всичките са вдигнахте срещу мен. Внимавате, вероятността да е заразена, ако не е платен, е доста по-малка. Значи, гледайте на циганите. Това е вероятността случайно избрана банка да е заразена. Случайен избор. И благоприятен. Това е същата задача като предната. Това е същата задача като предната. Имаме ги двата случая, знаем колко е, какви са вероятностите. Ако обаче не знаем от коя извадка сме взели, какъв е средният шанс? Това е средната вероятност. Дай да я разпишем сега. Случайен избор означава или черта. Нали? Да. Значи, имаме. Да започнем с което е да е платен. Значи, вероятността да е платен, трябва да влезем в този случай.
Значи първо вземем от целия случай, от цялото множество, първо вземем лявата страна. Ще гледаме тук, когато са платени. От тях трябва да видим шанса да сме тук и да я заразем. Това е. Да я заразем и да сме тук. Нали? Разбирате? И сега, нека да сме в това черта. Да не сме платени. Значи сме в дясната част. Вече. Ние сме в дясната част. Какъв е шанса да сме в дясната част и да я заразим? Да я заразим, когато сме в дясната част. Така. Това нещо е равно на А е 2 трети. 2 трети. По 0,0144 плюс 1 трета по 0,0012. И това е равно на 0,0098 или 6. 8 или 6? Мога да видиш с 6, да. 0,0004. И това е 0,001. Това е 1% ли? Така излиза. Тая четворчица идва тук на шестицата. Така излиза. Ще аз да кажа какви пътите. Но това да не е излиза. Сега докажете, че невъзможното събитие е независимо от всяко друго. Това пак е тази. Това мога да го скипнем, Да. или ако искам да го правим. Какво? Айде ще гласуваме. Докажете, че невъзможното събитие е независимо от всяко друго събитие. Гласуваме дали да скипнем. Не. Няма. Да. Ние сте гадни. Демокрация, сама си. Това е, защото няма време да мисля. То няма време да мисля. Тук е Полето вчера. Тя ми каза, май, че си ви каза, но? Да, тя ми каза, че сте луди. Викаме, вие защо сте луди? Седма я направим, на осма. Пак ще гласуваме с това. Скип. Седма направим. Тук седма я решим на отделя. Са ракетите. Докажете, че ако две събития с ненулева вероятност са взаимно изключващи се, то те не са независими. Както и обратно. Мисля, от тук какво мислите? Какво ще рече да има лева Че е възможно да се случат. Че не са Знаете ли какво? Дайте да я пропуснем. Мисля, има някои задачи, които са ще прилагаме знания. Тях някакви ще трябва да се научим. Дадено електронно съобщение се кодира с таен криптиращ ключ. Че може да бъде така. Нека 95% от получените съобщения са автентични, а 0,1 от неавтентичните съобщения са криптирани с правилния ключ. И всички автентични съобщения са кодирани с правилния ключ. Сега ви предлагам девета. Сега ви предлагам да разберем точно какво имаше предвид автора на задачата по това условие. Така, нека да видим да е автентично съобщение. Автентик, ще кръстим автентично. Автентично. А пък правилен ключ, да е към, ки, правилен. Правилен. Значи, 95% от получените съобщения са автентични, като всички автентични съобщения са кодирани с правилния ключ. Значи, при условие, че кодираме с правилния ключ, Да, кодирано с правилен ключ при условие, че аз не нали?
Съгласни ли сте? Добре. При условие, че е автентично, да е кодирано с правилен ключ. А това, ако е с правилен ключ... Всички, които са кодирани с правилен ключ, са автентични. Чакайте, кой е? Ти имаш това. Аз мисля, че Това не е едно. Ако е автентично, е с правилен ключ. Няма как съобщението да е от мене и да съм кодирал грешно. Защото е автентично. То не е от мене, ми е автентично. Според мен това е едно. Дай да чуем според вас защо не е едно. Някъде да говорим. Чакай, какъв ти въпрос сега? Как да запишем? 95% от получените съобщения са автентични. Те от тая 95%. Ама чакай. Добре. Обак сега напиши тази вероятност. Всички автентични съобщения са кодирани с правилен ключ. Така. Това кое да е? прочети го докъде. Ема да намерите вероятността едно съобщение да е автентично, при условие, че е използвано правилно ключ. Добре, ще напишем. Добре. П. Едно съобщение да е автентично, при условие, че е използвано правилно ключ. Да, това търси. Това търси. Да. Добре. Значи ще правим. Равно отдолу. Автоматично при условие, че използвам правилно ключ. Ние правилно. К. Това значи се търси. А това колко е тогава? Това е 95. Да има правилен ключ при условие, че е автентично. Другото е... Добре, 95. Единица да казвам. 95 100. Обаче това ще го изтиря сега. Единица ли е едно? Нали се казва? Всяко автентично е криптирано. Но това са правилно тогава. По-другото трябва да е още условията. Често го правим добре. Има още една вероятност. 0,1% от неавтентичните съобщения са криптирани с правилен ключ. Значи при условие, че са с правилен ключ, и не са автентични. При условие, че са неавтентични, направени с правилен ключ. Така. Това е една хилядна. Съгласни? Да. Така е. Не чух да стика нещата. И това трябва да намерим. Пак ли една работа? Това е вероятността, да е автентично. Това е. Това са благоприятни, това е бейс мисъл. Сега ще го. Бейс не е митюра. Се гледа там и после. Така, добре. Какъв е шанса да е истинно съобщение? Това е П от А. Митюра ти има поправя първо нещо. За смисъл. Това ли е? Това е горе. Това го писахме вече, това е бейс. За колко писахме... Трябва да си погледнем, ще го знам. Да спомням всички задачи. Това е случая, в който съобщението е автентично и е с правилен ключ. Значи дошло от добронамерен източник, може да го кажем. Върху шанса да получим от добронамерен и от злонамерен
това са болни. Това е... Да. Това е също като горе. Плюс P да не е А бяга черта. Има ли бяга черта? Ами да. И Имаме едно две плюс... Да. Така, или много гадно да става случи. Бяга черта. И ето ще го запиша. Това е, няма ми стигне място. Ще изтрем горе нещата, става ли? Да. Айде, ще пиша, няма да го. Добре. Е, така ще бутна. Имаме 95% от съобщенията са автентични. И по... Това беше... Къде е? Това е лица. Върху е също, ще го напиша направо 95 стопни по едно плюс... Това колко е? 5 тогава. По една хиляда. Така ли се зове? Това е 95 върху 95. Това го умножавам по 1000, за да има знаменателя. И това ще умножа също. По 1000. По 1000. И ще имаме 95,005 1000. Съкръщаваме. И някой да сметне с калкулатор, ще си дали това е отговора. Да сметне го. 0.999947. Смисъл, това ли е? Да. Това е вярно, добре. Така. Епа. Шанса да получим автентичен ключ, автентично съобщение, при условие, че сме получили, че кодирането е с правилен ключ. Значи, това е шанс да получим автентично съобщение, което е кодирано правилно. Това е винаги. Едно. Върху това нещо горе, върху вероятността съобщението е автентично и да е кодирано правилно, плюс вероятността съобщението да не е автентично, но да е кодирано правилно. Да не е автентично е 500, да е кодирано правилно, въпреки че не е автентично е 1000. И сметка се получава някаква такава сигурна работа. Така че, не знам колко е сигурно. 99995. 5 от 100 000 случая. Нещо такова. Са лоши. Трябваше преди 10 трябва да се хвърля да питам. Нещо неясно? 10. Това може да много грешно. Три двуцифрени числа се генерират случайно. Като вероятността за всяка стойност е една и съща. Честно генериране. Каква е вероятността такова число, честно генерирано, да е по-малко от 50? Двуцифрово ли са? Да. Генерираме двуцифрени числа честно. 0, 0, 0, 1, всички са еднакво вероятно. Каква е вероятността да е по-малко от 50? На 100. Да, това са от 0 до 49, което са 50 числа, всички са 100, една втора. Ето само трябва да ги... Това е вероятността всяко от трите числа да е по-малко от 50. Генерираме 3 числа и искаме всяко да е по-малко от 50. Това е вероятността. Да. Последната за днес и поиска повече. Компютърен център има 3 принтера А, Б и В. 11 задача.
Вероятността да изберем B е 0,3 и вероятността да изберем C е B of тези и последната е 0,1. Като принтерите може да се задавят. Как го кръстим? Fail има проблем. Няма да го изпринти. Или ще го покипазва. Значи, вероятността за провал, ако изберем първи принтер, е, ако заявка да бъде изпратена към първи принтер, 0,01. Да има грешка, втория принтер е 0,05 и тук е 0,04. Да, имаме грешка, когато заявката бъде изпратена към третия принтер. Ако печатането на даден документ се прекрати, т.е. имаме проблем, това е вероятността то да е по вина на всеки от трите принтера. Значи, трябва да сметнем шанса А да е виновен при провал, имаме грешка, А да се случи, А да е избран. Колко е? Имаме Б. Колко е? И вероятността да заявката да чува към принтер В, ако имаме грешка. Идеи? Не гледа записите и ми диктува. Не е честно така. Не си гледаме. Добре. Формулата на B е сега. Защо? Добре, да го обясня. И търсим това нещо. При условие, че има грешка, да сме пратили към А. Значи, както тръгнах да обяснявам бейс до сега, трябва да видим какъв е шансът да случи нещо, което търсим. Това е първо. Трябва да сме избрали А и той да направи грешка. Значи, шансът да изберем А е ясен. Това е фелта. И шансът да има грешка е да сме избрали А. Условие, че сме избрали А, да има грешка. И отдолу имаме сбор от всички избори, за всички техни грешки. Значи, тук са предизвикана грешка, която сме избрали А, обаче отдолу трябва да са знаменателя, трябва да са всички случаи, когато има грешка. Тоест, като сме избрали Б, като сме избрали С, да са А, Б, В, така че като сме избрали Б, като сме избрали В. Тоест, да е така. Б, F, Б, Б. Добре. Сега. Пак като сметнем на нещо да решим. Имаме. Вероятността да изберем А е 0,6, т.е. 60. Вероятността да ни спече е една стотна. Една стотна. Това е същото. Ще го пиша 6000. Това вероятността да изберем B е 30, вероятността да спече, вероятността да спече при положение, че сме направили B е 500. Така че пише направо 15 000. И за друго ще пише директно 1,4 Това да речем така. Съкръщаваме всички знаменатели и се получава 6 върху 25. Втората, да сме избрали. Това е Същото. Да.
Само ще сме Само горе. горе. Горе ще кажем, че е 15. И тук ще кажем, че е 4,25. Като сборим прави едно, разбира се, защото шанс да има грешка, е сбора на тези неща. Това е ясно? Да. И хора, колко е часа? Нали време за обяд. Мина. Две основни фола сега. Айде. Ето обяда не е ли това 2 минути?